След Божана Апостолова, още една поетеса в студиото на Графити по въздуха, но тя е от друго поколение. Това е Ирен Петрова, родена е 93-та година. Нещо любопитно за нея. 3 години е играла на сцената на театър лаборатория Алма Матер и е участвала в няколко международни театрални фестивала. Стихосбирката ѝ се казва Процев към Париж. Още любопитно нещо. Тя не е била до момента в Париж, но е била на летището в Париж. Само да кажа, Ирен, че се познаваме от едно литературно четене и там ми направи впечатление сценичното ти присъствие. Явно, че театърът си е дал своя отпечатък. Здравей! Здравейте! Да, театъра при всички положения даде своя отпечатък. Формираме като начин на мислене. Много отвори полетата ми и мисля, че писането ми доста е свързано с театъра. Имаш ли сценична треска? Да, винаги. Твоята тайна как я преодоляваш? Ами, стъпвайки на сцената, усещам публиката и това, че искам да им кажа нещо. Много е важен при нас в нашия театър точно контакта с публиката, взаимодействието. Ние разчитаме много на интеракцията и вкарваме публиката в самото действие. И мисля, че това е ценното. И когато успееш да докоснеш някого, усетиш това и той те усети, нещата се получават и всичко изчезва. Започнала си да пишеш стихове само преди 2 години. Как се случи? Какъв беше подтикът, музата или музът? Мисля, че това беше сблъсъкът от събития, пътувания, любов. Значи, тогава пътувах на театрален фестивал в Иран, в Русия. Първо в Иран, след това в Русия. Точно така. В рамките на 2 седмици общо. Да. Което много смени начинът ми на виждане. Когато се прибрах в София, всички ми казаха, че се връщам променена, което със сигурност е повлияло. И този бум и срещането на сродната душа, мога да кажа. Говориш за любовта? За любовта, да. Така ли? Аз пък много не ти вярвам и сега ще ти кажа защо. Ето, чета тук едно стихотворение, което е съвсем кратко, бих казала изключително кратко. То се нарича Зимна сутрин. Лед по бялата ми кожа и под нея също. Ледът, който само един човек може да разтопи. Той слуша ли ни в момента? Надявам се, че не. Не искаш прекалено много да се разкриваш? Не. Мисля, че стиховете ми казват точно толкова, колкото трябва. Процеп към Париж и твоя купнеж за Париж. Между другото, името Маргарит Дюрас играе много важна роля в твоето желание да пишеш. Какво е то? Първо да започнем с Маргарит и после да отидем към Париж. Маргарит Дюрас за мен стана идол, особено една от нейните книги, всъщност книгата, с която печели Гонкур, Любовникът. Тя беше моята Библия дълго време. Седеше до леглото ми и я препрочитах. Нейното писане много ми повлия. Както казва нейната последна любов Ян Андрея, аз зарязах всички други книги заради нея. Четях само нея. Това се случи с мен преди 2 години. Каза ми, че имаш желание да пишеш проза. Може би пак под въздействието на Маргарит Дюрас? Да, определено. Мисля, че тя повлия и стиховете ми и се отвори това желание да пиша на всяка цена, да се изпиша до край. И всъщност на моето съществуване зависи от това писане. Аз съм в своето писане. Добре, нека тогава да прочета още едно стихотворение
Тази твоя идея ме навежда на мисълта, че има много сериозна връзка между това, което казваш и стихотворението, което си написала, нейния роман. Да. Нормалният живот не е за мен, си мислеше тя. Но и другия не знаеше как да живее. И като търсеше рецепти в книгите, не ги намираше. Откриваше пасажи, изписани със страст, за разни хотели в градове, създадени единствено за любов. Попадаше на глави за пътувания, които да препрочита с носталгия. Имаше глави за сълзи, които да капят по страниците на самотата й. Казваше, че е готова да жертва живота си, за да създаде сама една такава история. Каква жертва си готова да направиш? Ами, готова съм да жертвам своето време за живеене, за да пиша, за да живея в друг един свят. Моят. С моите истории. Това е трудно, жертвата е голяма, но си заслужава. Това е цената на писане, това е цената, която е платила Дюрас, а резултатът е страхотен. Значи си готова да се затвориш между 4 стени, да посвещаваш по няколко часа на ден на писане, докато твоите приятели лудуват и се забавляват и ходят по дискотеки и въобще се наслаждават на живота в неговата пълнота, а ти стоиш и вече не се скърца с химикал или писалка, а се чува тракането на компютъра. Това е сериозна жертва. Сериозно, но аз го правя. Никога не съм обичала да излизам по дискотеки, купони и такива подобни забавления. Аз не го разбирам, не го чувствам свое. Какво ми трябва на мен? Морето, хубавата музика, класическа музика, книгите и любовта, разбира се. Но онази любов, за която не се говори, която умее да се крие. Един интересен факт от твоята биография на 23 годишен човек. Ти си работила в театър, но какво точно? Да, работих 1 година като разпоредител в музикалния театър. Това се случи точно след като напуснах Алма Атер и започнах да търся работа, но театъра много ми липсваше. Реших, че трябва да продължа в театър. И е интересно как виждаш нещата от друг ъгъл. Вече от страната на публиката. Някак различно е. На сцената всичко личи, докато когато си там не го забелязваш. И контактът с публиката ми даде възможност да разбера какво те мислят, какво виждат, всъщност какво е мнението им за изкуството в момента в България. Което беше ценно, да. Много интересно са преминали премиерите на твоята стихосбирка и в София, и в Сливен, вече го отбелязахме. Онова, което запомни от тези премиери. Вълнението, контакта с публиката по един друг начин, защото в театъра е било едно, а сега, представяйки книгата си, четейки свои стихове, е съвсем различно, много по-интимно. Исках да направя по-различно представяне на книгата си и за София реших да направя танцов спектакъл. Това не е правено до сега в историята на българската литература, може би и световната. Никой автор не е танцувал на представянето на собствената си книга. Ти изигра своята стихосбирка, изтанцува я. Точно така. Исках да я разкажа чрез танц. Тъй като една стихосбирка и въобще една книга не е дело само на автора, а на цял екип от хора, които са работили много самоотвержено. Това е редакторът на книгата, художникът, издателят и така нататък. Предполагам, че изпитваш много силно чувство за благодарност. Между другото, следващия път в Графити по въздуха ще поканим Мила Ламбовска, която се оказа, че е и редактор на твоята книга. Как работи с нея? Мила Ламбовска е един страхотен автор и е много всеотдаен и разбиращ човек и редактор. Тя се отвори много за книгата ми, усетия така както никой друг не би могъл.
И мисля, че книгата сама намери своя редактор. А на кого още ще благодариш за това, че тази книга вече е факт и то толкова красива, толкова ефектна и елегантна? Много благодаря на Пиер Розен, който е френски поет и художник. Нарисува корицата на книгата специално за мен, и на издателство Скалино за подкрепата и това, че книгата е факт. Тя печели, между другото, конкурс на Министерството на културата и е тук благодарение на него. И на финала да поговорим за Париж. Значи твоята мечта е да отидеш в Париж. Може би това е заглавието, е всъщност наистина процеп към Париж и път към Париж. Точно така. Не съм била в Париж, много желая да отида. Книгата е... В книгата присъства това усещане за Париж, което имам. На премиерата казвам в един от текстовете си: Париж е състояние на духа. Или го носиш, или не пишеш. Та Париж е това състояние необходимо, за да пиша и за да творя изобщо. В предварителния ни разговор ми каза, че нямаш желание да живееш извън България. Дори и в Париж? Да, дори и в Париж. България ми липсва, още щом замина, и не си представям да се разделя с нея. И твоята мечта е от тук нататък да пишеш основно проза? Точно така. Започна ли романа? Няма да издам, но винаги съм искала да пиша главно проза. Поезията дойде случайно. Благодарим на Ирен Петрова. Представихме нейната стихосбирка, дебютна стихосбирка "Процеп към Париж" и пожелаваме посещение в Париж и Париж като състояние на духа и много творчество.